Първата копка на кръговото кръстовище до бившият магазин Тернопол беше направена днес. Според договора, съоръжението трябва да бъде готово малко преди Коледа тази година. Кръговото кръстовище в района на бившия магазин Тернопол беше започнато днес. Изпълнител на обекта е фирма Билдинг. Какви са параметрите на договора? Днес подписваме споразумение за актуализиране на 4 параметра в договора. Единият параметр за намаляване срока за изпълнение на договора и той ще бъде до 20 декември. Трябва да бъде готова фирмата с строително-монтажните работи, а до нова година, до 29 декември, да приемем на 100% обекта. Втория въпрос е, че аванса, който е даден, няма да се намалява пропорционално с времето, а първо ще се усвои аванса и след това ще започнат междинните плащания. Трето, което е актуализирана числовата ставка, също ще бъде не по време на изпълнение на целия договор, а тази, която е при сключването на договора. И четвърто, има корекции в самата цена по изпълнението на обекта и при това положение той ще поевтинее някъде с над 10-15% и както беше планиран за над 1 115 000, може би ще падне някъде под 1 милион или 800-900 000. От Тодор Дечев, шеф на фирмата изпълнител, стана ясно, че лепите около островчето до пазара няма да бъдат изсечени. Церемонията по откриването завърши с бутилка шампанско, счупена в кофата на багера. Това стана обаче от втория път. Първият, бутилката отскочи като гумена топка от метала и падна невредима на асфалта. Възложител и изпълнител си пожелаха взаимно успешна работа по проекта и приключването му в срок.